че създаден е контролер за стъпкови двигатели в Техническия университет Габрово през 2009 година, който има възможност да управлява по няколко двигателя наведнъж, като протокола за комуникация е следния. Задават се стъпки на двигател 5, като стойността е 2500 на брой. Задава се време под формата на коефициент, защото има вътрешен такт, който е 2,5 милисекунди, т.е. 2,5 по 7 ще се получи, пак за пети двигател. Възможност за спиране по индивидуално, за прочитане на информация от двигателя по индивидуално и за стартиране на двигателя по индивидуално. Като има възможност за стартиране на всички двигатели едновременно при предварително зададени параметри.